И здравейте на всички потребители от YouTube. Аз съм Пресклава БГ и това е информативен клип. Когато сме във ваканция от училище, аз и още един мой приятел ще заснемем клип разходка из Видин. Ще го заснемем по скайп. Ще го заснемем из града, ще се разхождаме и ние ще ви показваме различни неща. Ще ви покажем Дунава, ще ви покажем центъра, ще ви покажем градската градина, всичко. Какво ли не ще ви покажем. И това беше информативният клип. Надявам се като информативен клип изобщо да ви е харесал. Много кратък е, знам. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте клипа и това беше от мен за сега и до скоро.